Бождар, Бог не е точен. Много не може. И не джип също. Тук не можа да направи. Сега повече успей. Раната за това. Кой я съборни, че плито е? И аз поправя видеоклип. Това е номер 1. Те изчезнаха вече, виж къде отиваха. Те пък къде там са? Ало! Елате бе, молю. С едно глупава. Клип правила. Кой ти пука? Увъргалай ти Катя Иванова. Чай, Митко, стана нещо. О, майко! Виж ги Галини ражда. Да. Венцето не знае, брат. Къде тя? Много се смесват с другите. Да спрат да минават, брат. Те си 11 клас са, бе. Вие ги сега го стоя там. Да. Венцето! Къде тя? Замина там. Тя... Към книжаницата. Не знае. Къде? Къде бе? Всичко ми се напълни само с тези зрачи. Да. Ти да шпана до пейката и ще ударят. Знаете ли кой арт до туалетата? Но е яко борчето. Да го снимам. С пакета. Не ми харесва. О, има месец тя, нали? Малко да. Оф. Ми не сме оформили там. И мене. Имаме това. Ма вие бак тук не ще карат. И сега ние скримаме. Как седи обаче отгоре? Сега раната и даш самите сигурно. А, не, Димитър. Главата му, човек! Ма той Димитър е отдолу, а не? Не. Падна. Между другото ги заглушавам. Видеоклипайте. Що? Да не се чува къса смее ми. Пусни ги, ма. Много е добре. Някой сега вратата отворна, Алекс, аз отворя вратата. Цар. Бобито Ние идиотите, скоро бе. през пердели на... Сега Пламена и Гергана не могат Не да... сме в другата стая. Да. Ко? Какво каза? О, Галини Магръв! Ама как се сложи? Те с пакетите почнаха да са цели. Да. Ето и... Опа, Венцето! Тя ще падне пределци. Направи душаващо тръшване. А как присняк обаче? Не ме пътемана. Ама га! О, не ми... Солнышко, брате! Той заболя. Човек, той се отпусна на лицето и... Долу сигурно, че може да чу да пуши. Няма го. Те ще хахват с... Ето го бъде. Оба. О, на Венцето как ще се цъфнаха? Ала някой кръста, човек. О, майко. Венцето. Аз не разбирам те са шапка, като са от момчетата, кой е. Как стили? О, Галин. На Галин направо. О, рълца на долу. Бобито се опакова и сега почва и той. Ами, Къде е сложил джоба? той е с анцок, бе. Но да не. Виж го само седи, няма ни Венцето как пищи. Направо ми дава ми е честно. Ние сме опасни, обаче. Тук не четем. Ни само тук са кефим. Не се смеем. Как крещи?
Джипи! Казай колко е пълен с сняг. Ай. Ти виж косата, човек. Не джип са, не джип. Майко. Се обождае той. Бинго! Много не може, обаче Бобито да цели. Мото е от 15 метра в една. Йо! Много ми се дишка на мен. С баглета, буца баба. Ще пада ядоса. Аз годиха един почти до кумч. Полете. Аз премалко се давам назад. 6 и 15. Май колко целият госпожата. Манили. Много ще е яко, много ще смея. Радица! Да бати малки прости! Сега с... Омага! Коя и тази? Омага. Как стана тихо изведнъж? То с тези скици. О, горката. Талант, той се присъедини. И то с нова паса. А на Галинко му стана да не го дари. Галинка, не нещо. Ето го е. Няма предпази. Така пусна от целите. Опа! Илян, аз го видят, не виждаш. Как го пусна? Ако не видиш толкова мокро... Да спагети! Омага. Майко, то спак да. Да. Те двете. И двете, да. Искам да гледам колко ми топчка такова. Да. Ама на булка направо не знам. Чака да ходят да... Майко, не се кой. Бяла. О, ръцака се ядоса. Коя от двете? Да, беше го да се борят с момчето, две момичета, но да. нищо не могат. Ти кой беше? А, не. Не талян. Айдон. Да. И Елис и да. И да. Този не джип. Той направо не знае. Как се бори при малко лапито? Това е доса. Ай, бащата. Боби, доколкото цели към джама, не може. Галине! Да спак. Не чува. Дай да чуй. Фемилито? Няма. Ковятър, брат. То вятъра го навява и зато и ти Духа, много духа и вали заради това и виж колко направо не знае. Направо двете ги твали. Ти спак по-було да излезе. Че спам ще ако прави. Някой беше точен. Не джип. Той Бобито не може. Да. И го са. Копито. Прави топка, бре. Сам ще няма направи. Да си обърсен. Къде? Какво вика? Къде бе? Тя ли е, бе? Да. Тя са шапка. Да. Че чакай косата си Тя прибрала. си прибрала косата, да.
Че, как ходи? О, кой беше той? Най-сетне, Боби! Ранца! Той е Мирчо ли, ма? Да, май, не е той. Не е той. А, ти да, ебам брат му. Тук да е. Целю е. Гжада! Мале, ще трябва да ги гледа. Светлана ли или? Ако е с такова кощани. Светлана, ако е. Тя гледа колко бързо ходи, бързо. Искаш да съм го виждала? Че ми беше на този пършо, мама. Но як Найка. Да. Аз съм. Tu spui și mergi.